Ало, Румка, бе, викат ме в офиса. Казаха ли ти защо? Не, нямам никаква идея. Добре, на тази Натали, тя нещо не каза ли? Натали? Не, напоследък е супер критична. Извинявайте, ама няма ли да ми кажете поне защо съм тук? Да си поговорим. Разглеждам резултатите от представянето ти до момента. И затова викнах и колегите за тяхното становище. Ага. И? Добре, ще пробвам. Добре, аз ако реша да стана менеджер, ти можеш ли да ме обучиш? Ако ми... да.